Здравейте! Здравейте! Сега ще имаме малко разнообразие и ще гримираме Ивето с завързаните ми очи. Да. Той? Сега ще го изрежем после. Сега... Колкото толкова по-добре. Виждаш ли нещо? Не. Стай. После ще видим колко показване имаме на мело. Да. Завършиме ли? Добре. Стига. Това още един път. Ето май няма да стигне за още един път. Добре. Така. Това започваме. Фазите. Това фазите. Да. Тъй. Може да е малко смешно, но това е целта. Малко разнообразие. Да. Ела. Не ми бъде тъй къса. Затвори го. Така. Червил. Това червилото ли? Да. О, добре. Не така. Ето колко го сили. Ето така. Къде ти остана? Ето! Сега! Къде е капачка? Къде е? Ето аз. Човеко. Вижте колко съм хубава. Къде е четката? За грима. Ето! За грима. Ти си седна на нея. А, не, ето я. Къде е? Ето, дръж. Ох. Нацепаш ли се? Не. Въобще. Къде е? Изпуснах я. Ето я. Да. Какво ще правиш с нея? Стига! Къде са очите? После как ще ми стрия това, бе? Къде? Надолу! Стига! Къде е? Затвори го. Сега какво искаш да правиш? Къде е ружа? Ето! Тетката. Стига, межи с цветовете! Къде е? Ужасно! Къде е? О, очите! Има ли още нещо? Не. Много си хубава. Ай, не си! Така. Така, Ето и завършения вид. Вижте!